съм Ивелина от Меню и днес ще ви покажа как да направите най-вкусните ребърца на грил на света. За тази рецепта ще имаме нужда от свински ребърца. Най-вкусни са тези, които са с хрущял, а не с кокъл. Нарязал сърдина по две ребърца, пресен лук, мащерка, който тича по-пиканто, може да използва люта чушка, скилитка чесън, балсамов оцет, мъничко мед и сихтин. Важното е магия апетит, подправка за барбекю. Всички тези продукти ще разбъркам заедно с ребърцата и ще ги сложа за 2 часа в хладилника да се мариноват. Добавяме лука. Ще накъсвам листенцата на мащерката. Лъжичка мед, която ще помогне ребърцата да придобият страхотен карамелов трапешен вкус. Малко балсамов оцет, около 2 лъжички, зехтин и Мари Апетит барбекю, който ще ни даде всички останали аромати. А ще добавя една скилитка чесън, ситно нарязана. Не пресована, а нарязана. Ще сложа и мъничко люта чушка зелена. Ще втрия добре всички съставки в месото. Ще го залия с олио и ще го сложа в хладилника за най-малко 2 часа. Ако изпечем маринованите ребърца, направени на грил или на грилдина, ще станат малко жилави. Затова ще приложа една малка хитринка. Всяко едно парченце ще го увия в фолио, алуминиево, и ще ги сложа за 40-50 минути в тавичка в фурна за гряда до 180-190 градуса Целзия. След това ще имаме вече едни крехки ребърца, които можем да запечем на грил пика или ако имаме на грил на фора. А ребърцата са се задушили страхотно в фолиото и са поели всички аромати. Вижте колко са сочни и апетитни. Остана само да ги сложим за 2-3 минути на барбекюто или на грилтика. Ребърцата ще сложа в грилтика. Но ако имате товара, нищо не може да се сравни с аромата на скарена дървени въдища. И запека по 2-3 минути от двете страни. Ето го нашият карамелизиран цвят, който очаквахме. Затова помага и медът, който сложихме на маринадата.